Раздаването на продуктите по схемите Училищен плод и Училищно мляко в Шуменска област ще започне от 4 май. Учебните заведения вече са създали графици за отделните училища и забавачки. Направена е и строга организация, която е свързана с стриктното спазване на противоепидемичните мерки. Осигурени са маски, ръкавици и здравни книжки за персонала, който ще раздава пакетите с краставици и кашкавал. Приблизителните количества, които ще получи едно дете, са по 4 кг плодове или зеленчуци и по половин килограм кашкавал. В средищните и обединените училища в Шуменско раздаването на продуктите по двете схеми ще бъде или в учебните заведения, или в кметствата.